Митите. Това се каже победо. О, те за това ли са да ги знам какво начин. Уважаеми гости, учители, ученици, деца от детските градини, като стопани на монумента камбаните, днес сме ви поканили по един специален, приятен повод, а именно възстановяване на пеещите камбани. Аз благодаря на гостите, които ни удостоиха присъствието си да споделят тази наша радост. Благодаря на академик Вежди Рашидов, министър на културата, госпожа Йорданка Фандъкова, кмет на град София, госпожа Евгения Чивкова, председател на фондация Знаме на мира, господин Симеон Пешов, президент на Главбулгарстрой, господин Калин Пешов, изпълнителен директор на Главбулгарстрой и професор Димитър Момчилов, ректор на Музикалната академия София.